Дали островите, които съществуват днес в Тихия океан, някога са били планински върхове на легендарният континент Лемурия? Има много доказателства, сочещи, че някои от историите там, колкото и налудничаво да звучат, всъщност са истински. Не и ако наскоро, хиляди години след написването на Рамаяна, НАСА не беше правила сателитни снимки, на които се виждат останки от срутен древен мост, сега частично потопен под океана. Физически доказателства, сочещи съществуването на древна земна маса в Тихия океан, могат да бъдат намерени. Почти всяка религия по света съществува неизчезваща традиция, която разказва за велики цивилизации, съществували в миналото. Цивилизации, които са просъвтявали, а след това мистериозно са изчезвали поради вътрешен конфликт или в резултат на някакъв катаклизъм. Такива традиции могат да бъдат намерени в Библията, в индийската Рамаяна, в легендите на индианците Хопи, в текстовете на майте, в легендите на африканските племена, в уелските и скандинавските предания, в гръцките писания, в египетската история и тибетските ръкописи. Всеки един от нас е чувал поне малко за владяващата история, за някога съществувалата Атлантида и нейната високо развита цивилизация. Смята се, че тя се е намирала в Атлантическият океан и е потънала преди повече от 10 000 години. Според други истории и легенди обаче, такава процъфтяваща и мистериозно изчезнала цивилизация съществувала някъде в района на Тихия океан и Индийският океан. Тя била известна като Му или Лемурия. Днес ще разгледаме част от сведенията и хипотезите точно за този изчезнал континент на Лемурия и екзотичната му цивилизация. Добре дошли в първа част за Лемурия в новият епизод на Скритата реалност. Добре сте ми дошли. През последните години се появяват много доказателства, сочещи към съществуването на древни митични континенти, които са процъфтявали с живот преди хиляди години. Пример за това е изгубеният континент Зеландия, 95% от който сега е потопен в океана. Континентът някога е бил около 5 милиона квадратни километра, което е около 2/3 от размера на Австралия и се е намирал между Нова Зеландия и Нова Каледония. Учените са изследвали над 8000 екземпляра и са идентифицирани няколко стотин вида изкопаеми, потвърждавайки, че някога континентът е бил над морското равнище и е бил пълен с живот. Съществувала ли е цивилизация на този континент преди хиляди години? Дали днес можем да открием следи от нея? Дали островите, които съществуват днес в Тихия океан, някога са били планински върхове на легендарният континент Лемурия? Преди да продължим, не забравяйте да сте абонирани за канала, за да не пропускате предаванията всяка седмица. Поклони благодаря от мен и целият екип, че продължавате да гледате предаванията ни, продължавате да ги споделяте, продължавате да си взаимодействате, продължаваме да мислим и да творим заедно и осъзнато. Благодарим ви за това от дълбините на нашите сърца. Позволявам си да вметна една бърза скоба, както виждате. Започваме да разглеждаме теми, които сте ни препоръчали или сте ни казали преди година, преди 6 месеца, преди 7 месеца. Просто молим за разбиране, за търпение. Всяко нещо си идва на мястото в най-подходящият момент за всички. Така че темите, които излизат, съвсем не са в случайна подредба. За първи път учените започват да говорят за Лемурия през средата на 19 век, когато британският адвокат и зоолог Филип Склейтър публикува статия, озаглавена «Бозайниците на Мадагаскар».
Склейтер установява, че в каменелостите на лемури са изключително изобилни в Мадагаскар в Индия, но интересното е, че тези в каменелости липсват изцяло в Африка и Близкият изток. Това наблюдение кара Склейтер да предположи, че в някакъв момент от далечното минало Индия и Мадагаскар са били свързани по суша и са били част от по-голям континент, който той решава да нарече Лемурия. Други учени също предполагат за съществуването на подобен континент. През 1840 година френският натуралист Етиен Жофруа Сент-Илер предполага за подобна древна връзка между остров Мадагаскар и Индия. 20 години по-късно британският натуралист Алфред Ръфъл Уолъс предполага, че само подобна връзка би обяснила интересната и необичайна за региона фауна в региона на Мадагаскар. Немският зоолог, натуралист и морски биолог Ернст Хекел, който открива и наименова хиляди нови видове растения и животни, картографира генеалогично дърво, свързващо всички форми на живот и въвежда множество термини в биологията, публикувайки книгата си «Историята на сътворението» през 1869. В нея той популяризира възгледа си върху теорията на еволюцията и счита, че най-ранните хора е възможно да са произлезли от азиатски примати и да са поставили люлката на човечеството в Азия и, интересно, на изгубен континент в Индийският океан. Ернст Хекел прави първата хипотетична карта на Лемурия, която той просто нарича Рай. Според тази карта, континентът представлява сухопътен мост, който се простира от Централна Източна Африка до Филипините. А ето какво пише и той. Вероятният първичен дом или рай тук се приема за Лемурия, тропически континент, който понастоящем се намира под нивото на Индийският океан. Но също така е много възможно хипотетичната люлка на човешката раса да е по-наисток, в Индостан или далечна Индия или по-назапад, в Източна Африка. История за мистичен потънал континент в Индийския океан можем да открием и в древните индийски текстове. Въпреки че западният свят доста често пренебрегва тези концепции, като ги приема просто за митове и легенди, има много доказателства, сочещи, че някои от историите там, колкото и налудничаво да звучат, всъщност са истински. Пример за това е една история за бог Рама и неговата армия от хуманоидни маймуни, наричани още Ванара, които според Рамаяма построили масивен мост, по който да могат да минат, за да спасят така възлюбената съпруга на бог Рама от заточение. Разбира се, в днешни дни повечето от нас не биха приели тази история насериозно. Не и ако наскоро, хиляди години след написването на Рамаяна, НАСА не беше правила сателитни снимки, на които се виждат останки от срутен древен мост, сега частично потопен под океана. Интересното е, че текстът от Рамаяна дори подробно описва процеса на изграждане на моста, включващ планиране на строежа, проучване, изпълнение и последващо завършване, стъпки, които са основни части от процеса на всяко строителство днес. В проекта присъства дори главен инженер, наречен Нала, поради което мостът е известен още като мостът на Нала. Цялата история е потвърдена като истинско историческо събитие, когато доктор Баден Нараяна открива нещо изумително, докато той и екипът му правят сондажни разкопки в територията на моста. На около 6 метра под повърхността той намира последователен слой от варовикови пясъчни корали и материали, подобни на камъни. Било е очевидно, че древният мост е направен от човешка ръка, а допълнителни изследвания потвърждават, че моста е създаден преди около 7000 години, в същия период, в който е написана Рамаяна. Според древния текст, съотношението на моста е 10 към 1 дължина към ширина. Измерен днес, мостът е дълъг около 35 км и широк около 3,5 км, точно съотношение 10 към 1, както е описано в епоса. Учени, изследващи моста, стигат до извода, че камъните, използвани за конструкцията, са по-стари от самият пясък, което потвърждава, че някой ги е поставил там, използвайки напреднали форми на инженерство.
Други учени, макар и съгласни, че мостът е създаден от човешка ръка, смятат, че е бил построен преди цели 1,7 милиона години, време, когато съвременните хора дори не са съществували. Това е времето на Homo erectus, който предхожда неандерталците. Възможно ли е армията от хуманоидни маймуни на бог Рама да са предците на хората? Въпреки че Homo erectus не са притежавали интелектуалният капацитет да направят каквото и да било, те са притежавали физическата сила. Ако са съществували такъв тип древни, по-висши същества като бог Рама, биха ли могли те да са използвали Homo erectus като работна ръка за построяването на конкретните структури? Легендата разказва, че след като мостът бил построен, бог Рама превежда армията си през него и успешно освобождава жена си. На път за вкъщи Рама излита със своята вимана, която според санскритските текстове представлява вид летящо превозно средство, използвано от синьокожите божества. Такова устройство днес бихме преспокойно нарекли НЛО. Ако тази мегаструктура от Рамаяна е реална, може ли историите за летящи кораби, наречени вимани, и древните напреднали раси на гиганти, споменати в индийският епос, също да са реални? И имат ли нещо общо с цивилизацията на Лемурия? Тамилите са народ от Южна Индия, за който се предполага, че предхожда шумерската и египетската цивилизация. Някои дори ги наричат първата цивилизована човешка раса, което е спорно, но все пак се среща из документите. Сагманската литература, която е най-ранната известна литература на Южна Индия, разказва невероятната история за напреднала тамилска цивилизация, някога процъфтяваща в сега потопен континент, наричан Кумари Кандам. Тамилите вярват и до днес в съществуването на този митичен изгубен континент и свързват произхода си именно с него. Този вече потънал континент бил разположен в Индийския и Тихият океан и е бил свързващата линия между Африка и Южна Индия през Мадагаскар. Континентът бил потопен, когато морското равнище се покачило отново след поредният ледников период, принуждавайки населението да мигрира и да формира нови езикови и цивилизационни раси. Много хора вярват, че не само тамилите, а и цялата човешка цивилизация произлиза от някогашните обитатели на Камари Кандам. Че тамилската култура е в основата на много просветени култури, а тамилският език е майчиният език на различни други езици по света. Според изследователите, островът Кумари Кандам е бил отделен от континента някъде през мезозойската ера поради покачващите се води. Любопитно е, че според Националният институт по океанография на Индия, преди около 15 000 години морските нива са били с около 100 метра по-ниски. Бързото покачване на морското равнище довело до голямо наводнение, което в крайна сметка причинило изчезването не само на цял континент, но и на цяла цивилизация, съществувала на Земята в далечното ни минало. Възможно ли е същият този потоп да е свързан с библейският потоп, който се споменава от всяка една култура по света? Малко по-на юг, на тропическият остров Маврици, е намерено поредното доказателство за съществуващ древен континент. През 2013 година учените откриват фрагменти от гранит в океана по шелф, който се простира на стотици мили южно от страната в посока Маврици. Още по-интересно е, че на самият остров екип от геолози намира циркон, вид полускъпоценен камък, който те датират от преди 2 милиарда години. Еони преди образуването на самият остров, възникнал само преди 2 милиона години. Това означава, че откритият от тях циркон идва от много по-стара земна маса, някога потънала в Индийският океан. Вместо да нарекат този изгубен континент Лемурия, геолозите го наричат Маврици. Въпреки различното име и различната форма, както добре сме запознати, всичко друго съвпада перфектно с тезата на Склейтър за изгубеният континент Лемурия и тамилската история.
Друго име за изгубен континент, хипотетично намирал се в Тихият океан, е Му, което е популяризирано от полковник Джеймс Чърчуорт. Той е роден в Девън, Англия, където получава оксфордско образование. Като млад Чърчуорт живее в Индия, където прекарва известно време с хиндуистки свещеник, който го учи да дешифрира Наакао, древно символично писмо. Според Чърчуорт, около 25 000 години преди новата ера, Му е бил тихоокеанското огледало на Атлантида. Преди да бъде унищожен от вулканична експлозия, Му е бил дом на 64 милиона души, чиято култура и произведения надминават според него това, което познаваме в съвременната ни епоха. През 1868 като млад английски офицер Чърчуорт е изпратен на служба за подпомагане на гладуващи в Индия. Там той се сприятелява с високо поставен свещеник в училищен манастир. С нарастването на приятелството им свещеникът споделя с Чърчуорт древни свещени плочи, написани на Наакао, древен език, познат само на малцина. В книгата «Изгубеният континент Му» Чърчуорт разказва: в Индия намерих много глинени плочи, донесени там от родината на Наакалите, Лемурийското свещено братство. Първоначално те донесли над 10 000 плочи, а това, което открих, представлява само един абзац в дългата история. Всички, с изключение на много малко от тези плочи, бяха за създаването и работата на космическите сили. Според свещеника, глинените плочи, общо 10 000 на брой, били написани от Наакалите. Това са свещеници, които са се посветили в това да пазят дълбокото познание и информация. Те са използвали конкретни и доста трудно разбираеми символи, за да могат да запазят тайните цивилизацията на Му, и само според тях достатъчно добре посветилите се в тайни познания и посветените заслужават да ги разтълкуват и евентуално биха могли да имат достъп до тези послания. След написването им плочите били скрити в тайни помещения, а някои от тях били преместени в Египет и в Индия. Чърчуорт убедил свещеника да го научи на изчезналия език и да дешифрира плочите, като обещал да ги възстанови и съхрани, тъй като самият той бил експерт в опазването на древни артефакти. В продължение на 7 години, през цялото ми свободно време, разказва той пред аудитория на лекция в Американското дружество за психични изследвания в Нью-Йорк, аз усърдно научих под ръководството на този стар мъдрец, изучавайки езика на Му, неговите символи, азбука и писания. По това време нямах идея да публикувам откритията си. Направих проучването само за да задоволя любопитството си. Аз бях единственият, когото този стар мъдрец някога е обучавал в тези познания. След като само владява езика, Чърчуорт открива именно от мястото, където, както пише, човекът се появява за първи път, или Му. Така той се посвещава на доживотната си мисия, доживотният си проект, за да потвърди написаното и за да докаже някогашното съществуване на цивилизацията Му. Воден от желанието си да разкрие тайните на Му, той прекарва повече от 20 години в Тибет, Бирма и други храмове в Индия в търсене на допълнителни плочи на езика на Акао и проучва стотици източници. Докато събира информация, той внимателно изучава традициите, обичаите, езиците, легендите и статуите на местните хора. 168-те източника на Чърчуорт включват Труанският ръкопис, една от трите оцелели пред Колумбови книги на майите, Кортесианският кодекс и други книги от Централна Америка, записите на Лхаса от Тибет, надписи в Централна Америка и Тихия океан и документи от Древна Гърция, Индия и Египет. Обхватът на фактите и неговите кръстосани препратки, които открива във времена, когато интернет не съществува, е наистина впечатляващ. Своите открития той предава в книгите «Изгубеният континент Му», «Децата на Му», «Свещените символи на Му» и «Космическите сили на изгубеният континент Му». Историята от плочите започва с създаването на Земята, континентът Му и висшата човешка цивилизация на Акао, чрез седемте заповеди на седемте висши интелекта на седем главата змия Нараяна.
Чърчуорт дава ярко описание на Му като дом на напреднала цивилизация, която процъфтява между 50 000 и 12 000 години преди Христа. Той твърди, че мистичният континент Му се намирал в Тихият океан и се е простирал на изток-запад от Марианските острови до Великденският остров и на север-юг от Хавай до Мангая. Предполага се, че континентът е бил 8000 км от изток на запад и близо 5000 км от север на юг, територия по-голяма от днешна Южна Америка. Му е бил издигнат над морското равнище от разширяването на подземни вулканични газове, а теренът му е описан като плосък с масивни равнини, обширни реки, хълмисти хълмове, големи заливи и естуари. Според Наа Као, изчезването на Му се е случило за една вечер заради непрестанните земетресения и вулканични избухвания, които пък били вследствие на структурата на континента. Чърчуорт казва, че основният минерал бил гранит, който бил разпръснат по такъв начин, че да създаде огромни, но плитки камери и кухини, пълни с експлозивни газове. След като кухините се сриват, газовете изригват и съответно причиняват разцепване на целият остров буквално за часове. По време на разрушението си преди около 12 000 години на Му са живеели 64 милиона жители в 7 големи града и колонии на другите континенти. 64 милиона жители са били разделени като 10 племена, които са следвали едно правителство и една религия. Според него, именно от Му водят общият си произход цивилизации като Египет, Древна Елада, Централна Америка, Индия, Брима и включително Великденските острови. Като доказателство за тезата си, той посочва символи от връзката на Земята с Слънцето в нашата Слънчева система, като твърди също, че кралят на Му тогава се казвал Ра, което много прилича на египетският бог Ра, което всички знаем, че означава светлина. Той приписва и цялото мегалитно изкуство в Полинезия на хората от Му, като смята, че символите на Слънцето се намират изобразени върху камъни от полинезийски руини. Чърчуорт се позовава и на вече познатият ни епос Рамаяна, в който се споменава за наакалите като идващи от Бирма, от родната им земя на изток, т.е. по посока на Тихия океан. Значението на лемурия в човешката история не може да бъде надценено, но въпреки важността си, разполагаме с далеч по-малко подробности за нея, отколкото за по-познатата ни Атлантида. Физически доказателства, сочещи съществуването на древна земна маса в Тихия океан, могат да бъдат намерени. Но за подробности за живота на лемурийците, техните вярвания, тяхната култура, техните възможности и цялостната им мисия, можем и бихме могли да се доверим на посветени личности от историята, които са имали изключително силни психични възможности и са имали по-личен, да го наречем, достъп до акашовите записи. Личности като Уилям Скот Елиет, Едгар Кейси, Елена Блаватска, Рудолф Штайнер и така нататък. Има ли как да навлезем по-дълбоко в матрицата и да разберем по-подробно какво са представлявали лемурийците, как са изглеждали, какво са правили и най-важното, каква е била мисията на тяхната цивилизация, която очевидно оставя следи и до ден днешен. Всичко това и много повече в част 2 за изгубеният континент Лемурия. Поклони благодаря, бъдете много здрави, много осъзнати и до следващото видео.